and 2. Okay? It's the same thing, the difference is only in this case we use this guy, it's a gate to yeah, and we have the gate 0, 1, 2 and 3V is the power and D and T is ground. Okay? Usually it's like this. But if you pay attention, you have 0 and close to 0 you have a line and order and 1. After that, line, it's contact of this line, it's gates, are gates. But using like this is impossible to use all the gates, only 0, 1 and 2. So, we have 16 gates, not only 3, we have 16. Just give me a second. Okay, it's because that I use this thing. Gates, not only 3. Okay, in the real system we have the same situation. Here only 3, power and ground, and now we have okay. Power here, the first one in the right side is power, the left side is ground, all these others is Идеята на задачата беше да свържем LED светлинки по начин, по който да пестим енергия. И как ще стане това? Свързваме ги с платката и свързваме един детектор за движение, за да, когато засече движение детектора, светлинките да светят съответно с по-нисък капацитет, но когато не засича движение, да светят едва, например, с 15-20% от капацитета си, за да можем да тестим светлина и съответно енергия. Задачата свързахме с намаляването на светлинното замърсяване и съответно намаляването на отрицателния ефект на светлината върху околната среда. Същото може да се приложи и на практика, като например този тип осветление се приложи на светлини, които са по улиците, парковете и така нататък.